Здравейте! Сега ще ви покажа как се регулира контраста на дисплея от платката. Това е платка по-стари модели Troll. Тя става и за хладилна машина Vega, и за Antares, и за Sirio. Идентична е. На пусната машина, включвате си машината, взимате една малка отверка права, ето, и търсите, ето може би така ще е по-удобно, търсите къде е вързан дисплея. Дисплея е вързан ето тук, LCD където пише, и до него имаме, ето, чекайте да фокусирам, тази стрелкичка. Не знам дали се вижда хубаво. С малката права отверка завъртате надясно или наляво и виждате отпред. Затова машината трябва да е пусната, за да видите отпред дали става по-тъмен или по-светъл съответно дисплея. Ето виждате, лекичко, без да натискате как се мести. От тук се регулира. Ако е тъмен и дори да мърдате в крайно ляво или в крайно дясно положение и пак остава тъмен дисплей, а най-вероятно самия дисплей е развален. Ето е да видите платката по-далече. Как изглежда. Сега, тази платка е на по-новите Bianchi-та. Както виждате, принципът е същия. Ето го дисплея. Не съм го пуснал, нямам захранване сега. Да ви покажа. Ето където е вързан дисплея. И виждате, абсолютно същото го има и тук. Пак се върти. Наляво, надясно. И се регулирате по този начин. Ето е тук. Пак далечен план на платката, да видите как изглежда. Да. Това е, дано този клип ви бъде полезен.